Сега в началото на юни ще вадя есенния чесън. Той е направил страшно големи глави. Айде бе! Тази също е голяма глава. Тази също е голяма глава. Тази също е голяма. Тук са глави. Много добър чесън. Тази. Много лесно се вади. Ето за какви глави става дума. Това е. Много големи глави има. Просто на този е първенец. Това е най-голямата глава. Всички са едри. Ето. Нищо му няма. Листата са поръждясали малко. Това е ръжда. Но той е от миналата есен. Сега ще го изсуша. И ето, готов чесън. Последната глава. След чесъна започвам да вада картофите. Това е леха, която съм е направил от акациев дървен чипс само. И съм много любопитен как се чувстват картофите в само акациев чипс. Миналото лято тази леха почива, като там в края имах патладжан малко, а другата, мисля, че имах и домати на тази леха всъщност. Интересното, което е... След домати не би трябвало да се съдат картофи и след картофи не би трябвало да се съдат домати, тъй като тези две култури се хранят с, т.е. използват едни и същи хранителни
вещества, но сега ще видя дали това твърдение изобщо е вярно. Тук имаше домати, всъщност ачето ми бяха тук и сега ще видя колко картофи ще извада от тази леха. Започвам с първите. Един червей веднага изпълзява. Да видим тук какво се случва. Ето го картофа майка. Насам. Ето колко лесно става ваденето на картофи. Ето тук още. Ето и насам. Много лесно се вадят. Когато са посадени в дървен чипс. Идем тук, какво се случва. Така. Тези картофи не са третирани с абсолютно нищо и нямаха колорадски бръмбър. Един колорадски бръмбър не е имало върху тези картофи. Върху тези картофи, който ми следи видеята, знае, имам едно насекомо, което мога да кажа, че патрулира върху тях и ги пази. Това е хищна дървеница пират, която сега ми се явява топ хищник сред хищните насекоми. И след картофите тя се премества върху други култури. Ето колко лесно се вадат. Този го зарових. Ето и тук. Сега ще продължа с ваденето и ще покажа крайния резултат. Картофите са вече на повърхността. Значи тук на тази леха са 21 гнезда. Сега ще ги извада вече. Ще е ровно, защото вероятно има други, които не се виждат и ще ги разделя, пощая ги според това кой колко е голям от картофите. Толкова е рохково в тази леха, че ето така търся картофите, ето един, този идва тук. Абсолютно е песен. Изваждането и ваденето на картофи в лиха от дървен чипс. Ето как е. Колко е рохкаво. Идем сам. Това е буца. Те в по-голямата си част излизат заедно с картофа с стеблото, но някой път остават някои забити в лехата и от време на време тук някой саморастък се покаже на някой леха, но тук мисля, че всичките съм ги извадил заедно с стеблото. Това е крайният резултат от тази леха. Тази щайга е пълна. Картофите не са много едри. Ето как изглеждат. Тук са най-едрите картофи, но не са много на брой. И тук са най-дребните картофчета. Сега ще ги претегла, за да видя и колко са тежки. Общото им тегло е 13 кг. Тук са изтри. 13 кг и 700 грама. Махам 700 грама за касетките. 13 кг
картофи изкарах от тази леха. След картофите мисля да извада малко цвекло. Те са направили огромни глави. Ето за какви глави става дума. Това е сръбски сорт, кръмно цвекло. И тук назад имам българско, което е направило доста големи глави. Ще извада най-едрите от тях, защото аз ги стържа и ги слагам в фризера за зимата. И с него и настъргана ябълка, цвекло и ябълка, става идеална салата. Ето ги, тези са много големи. Ще ги извадя. Порасна му бая. Ай, тук е. Те са бая едрички. Тук са малко по-нагъсто. Ще извадя само най-едрите. Тук също има големи. Но ето тази ще извадя всъщност. Ето така. Хубава глава, ето колко е червено вътре. Значи, когато с такъв размер, не им се усеща вкуса на пръст. Иначе ако пръстат още малко, започва да имат един вкус на почва. Все пак те живеят в почвата, там се развиват. Но страхотен цвят има. Направо кръв. Така, това е сръбския сорт. Много съм любопитен за неговите вкусови качества. Ето ги тези трите. И сега ще извада и българското. То сръбското е по-едро. Ето това ще извадя от българското. Ето това. И той това излезна. Ето тези двете. Искам да ги пробвам как са на вкус. Това е кръмно цвекло. Това е български сорт. Това е сръбски сорт. И останалото ще чакам. Е така, по-малко ще вадя. Както казах, стържа и в пликчета в фризера. Това е изключително полезно нещо. Кръмното цвекло. Особено за сърце, за кръвоносни съдове. Това е идеално нещо. Приключих и с граха каруби. Това е една леха с катрелив увивен грах каруби. Много хубав сорт, сладък грах. Вече на няколко пъти го пробвах как е на вкус на свинско с грах. И успях да си събера и два плика, някъде около 1,2 кг са двата, които да оставя в фризера. Задължително, живот е здраве, следващия сезон ще посея отново от този грах, може би ще бъдат две лехи, тъй като не е достатъчно само от една леха да се събере така количество грах, което да сложа в фризера, примерно да събера 3-4 кг. Значи с готвенията да съм събрал общо от тази леха с грах каруби около 2 кг грах. Може би 2 кг, 2 кг и половина грах. Това е последното количество, което обрах. 1,2 кг каруби грах, които влизат в фризера. В лехата с морковите, значи тези са... Тук съм сял три вида разноцветни моркови. Има лилави. Аз вече вадя от тях. Сега ще извадя един да видим. Ето този е добър. Ето. Тези са лилави моркови. Този. Сега ще извадя и от жълтите. Аз всъщност от тази страна ще мина. Морковите ги поливам всяка вечер или през вечер. Държа ги влажни, те обичат влагата. Някои започват да правят и семе вече.
Иди такой. Ето тук има един, който е едър. Ето и тук има. Ето ги, тези са бая едри. Ето и този тук. Ето този ще извада. Аз морковите вече съм ги подкарал за готвене. Ето. Един лилав и един от оранжевите. Добре е човек да има всичко в градината си. Лукът също почти е станал за вадене. Може би към края на месеца доста големи глави е направил и от него вада за готвене. Просто за сега, в началото на сезона, всичко се движи много добре, има всичко, дано така се запазват нещата и по-нататък.